Ето го прословутия дубайски шоколад. Да, факт след 2 години, но ще ядем оригинала. Абсолютно вече го има навсякъде в Дубай. Продават го на всички места. Байджолинка се прибра вчера оттам. 200 грама можете да си го купите за 25 лева. Което е топ цена според мене, но искам да го опитаме. Как изглежда. Точно както е по вайрал. Пълнеш яко. Мерише хубаво на шамфастък и на хубав шоколад. И да видим сега експерта по дубайски шоколад. Вкусно е. Но нашите в България са по същия начин. Честно да ви кажа, голяма разлика няма.